Michele, как си, Ванка? Да си направя едно бързо интервю. Влезай в Дискорд. Влез в някой канал в Дискорд. Значи, това мой интерфейс е вече на издихание. Опитва се да се самоуби от месец. Аз не му давам. Тъпото животно. Колко, ако някой е метри, колко... Какво ще стане? Не, питат ме какво ще стане, ако някой ми предложи да съм гаджет с 1,60 м. Значи, вижте, ако портфелът му е достатъчно дебел, е, шугувам се, аз не съм материален човек. Дали бе? В смисъл, нали няма да им кажа за колко пари в момента сте тук? Да сме подписали NDA, бе, спокойно. Да, да. Ще искаш да ме сеш за 50 000 лева, какво ще прави? Да. Аз продам бъбрека. Не, ти ще ги направиш за една седмица просто и това. Да, бе, сега. Това е много интересно, между другото, чакай с отвора прозореца. Че когато хората видят, ако виждам в момента на какво съм се поставил втория микрофон, за да мога да говориш, паднеш. Когато хората видят жена стримърка, започват да я задават много такива въпроси. Човек ще кажеш, не са виждали жена. Гай, сега съм експонат, да знаете, не съществува Миро. Цял век съм експонат. Ванката от светът на ванката. Да, между другото. Това е много интересно, между другото. Защо не задават такива въпроси на мъжете? Примерно това ще е много интересно да зададат такъв въпрос на Преслав, защото той е 2 метра човек. Добре, Ванка. Някаква мацка, която е примерно 1,89 м и е примерно 2 пъти на твоите килограми. Аз не подбирам, даже харесвам по-пълничка жена. Така? Менава кълча, или как? Така да. И си поставя бедрото си на работа, тя е така. От нищо. Така се обичам да ме смазват. Това ми е любимо. Това ми е фетиш, разбираш, да съм под някоя, която е поне 90 кг. Защото иначе няма. Иначе не го усещаш, разбираш. Тебе трябва да те натисне да те смачка, да не може да дишаш. Е тогава се получава истински оргазъм. Съжаляваш ли вече, че ме пусна в този дискорд? Братле, още от първия въпрос ли си? Това не стига. Шегувам се, аз не правя такива неща. Аз съм поп, монах, вече съм отрекал плътското и излизам само единствено с хора, чисто приятелски, независимо от жени, мъже, транс, все тая. Е, оная маска, която снимахте татусите. Аз това имам ли го още някъде между другото тия? Да, на камерата ги имаш. Да, ама май съм ги стил. Е, да, дето щеше да станеш и да си тръгнеш. За съжаление. Аз нямаше нужда да ставам, защото си бях станал, просто се тръгнах. Няма значение, човек. Смисъл, всеки си има някакви неща, които го дразнят. Това между половите взаимоотношения мен са ми много интересни, по принципи, като принципи. Тя в чата могат да кажат какво харесват, примерно, защото на мен много ми е интересно наистина хората какво гледат в един партньор. Защото аз не си търся партньор от много време вече. Не защото имам, а защото не искам. Аз съм си самодостатъчен. Както ти казах, аз като правя някакви работи, се вземам огледалото и не гледам порно, защото няма смисъл. Така че, честно казано, това какво може да ви кажа някоя мацка. Между другото, аз мога да ти кажа каква оферта ме направиха. Въйти от 3000 еврака. 3000 еврака на вечер, човек. Майко! Е, брат, къде си сега и защо не си там? Защото... Морални ценности, така ли? Не, аз морал нямам, но си имам някакви граници и знам колко наркотици ще ми трябват, за да мога да извърша такъв подвиг, защото то си е подвиг, човек. Той е абсолютен подвиг това, дето да трябваше да направя. Но не. 3000 еврак. После ще ми го напиши. Ако искаш, мога да ти дам контакт. Не. В смисъл, 3000 еврака, човек, на вечер, бачкаш един месец. Поздрави от дъките имаш. О, thank you. Васко пише къде да пише за Мора Инва. Че е джоблес. Брати ми няколко снимки, брати, ще те пласирам, няма проблем. Не, такива работи не правим. Но на мен наистина това е много интересно, човек, как влизам ти в чата и някакви свалячи, разбираш ли, онлайн. Човек, ти не си ми виждал DMs. Аз съм виждал прекалено много неща, които не е трябвало да виждам. Чакай, аз ти показах автографите, нали? Да, ужас. Майко, какви хора има, бе, пичове. Как такива животни се наричат мъже, бе? Айде. Няма да псувам, само ще изгробявам така. А това наистина е много интересно, разбираш ли. Много ми е интересно. Дали и другите жени стримовики ги занимават толкова? И с такива гадости? Аз не знам дали ги занимават толкова, между другото.
Защото аз, нали, говорила съм си с други мацки, гледам им чатовете, пред на повечето смисъл гледам, седя и си правя някакъв анализ, нали, какво аз правя, нали, какво правят, те правят. И човек си се влизам и седя примерно 30-40 минути, е така, на някаква маска. Гледам как тя си общува, нали, с чата, такова. Човек, в моя чат са избрани по конкурс най-големите такива. Аз ти казах, човек, ти си симпатично момиче, успешна стримърка, индипендент, ти им се легавеш и им пускаш такива шитс. Ако не си очаквал да имаш симпат, аз го бях на твое място, защото още на първата ни среща аз видях, че ти си много морален човек. Брат, моля, ние сме се събрали на имен ден, разбираш ли? Ти си седиш и трябва някой да дойде при тебе, защото ти да си някъдеш. Братле, знаеш ли какво стана? Смисъл, аз отивам, бяха 5 човека на масата. Борката ме остави и не ме запозна с никой. Смисъл, казал, сядай аз, сядам. Седнах на масата, смисъл, на там, на сепаренцето. Братле, те продължиха да си говорят, пичовете, никой не те запозна. Чаква се да си социали актив, нали си стримърка? Ти интерактваш с хора всеки ден. И това между другото е нещо, което аудиторията не може да го разбере, че това, което се показва онлайн на 99% не е това, което всъщност са хората ирала. Да, реално смисъл, нямам проблем да говоря. Е, сега, пуснал съм си камерката, говоря си, нали, с тея си говорим. Много интересни неща, принципно. И нямам проблем, нали, да си говоря. Някой почне ли ме заговори на живо? Майко, ставам по-ниска от трелата, човек. В смисъл, под земята съм вече. Не съм много срамежлива на живо. И гледам да го оправям. Много жените са така, а жените, които не са така, от моя скромен опит мога да кажа, че 60% от енкаунтерите ми с жени, които са по-общителни, там е много тежък разврат. Човек, това е много... Според мен това не е готино за една жена. Абсолютно не е готино. Виж сега, всеки си знае сам за себе си какво търси, какво избива, какво го кефи. Ми реално да. За моите интеракшени с мъже, и аз, нали, ти споделям, че си търся приятели. Човек, аз ти казах, че 100% от интеракшените ми с мъже завършват на... Или на не си пишем повече никога. За просто свършват темите, на които да си общуваме. И са ми казали, че ме харесват. Или са ми казали, че ме харесват и аз не съм им отвърнала с същото. И тогава вече, нали, спира. Това е защото много хора не могат да, мъже всъщност, не могат да разберат, че има връзка с жена, без... която е само френд. Не, повечето мъже не намират интерес това да построят приятелски взаимоотношения с жена, без да гледат върху нея като обект, който те могат да правят бели автографи. Да спят с него. Да, и да сме по-културни, да спят с него. Чай, сега ще се облекля връзката и ще... замислям. Честно казвам, аз не го разбирам това нещо. Даже на мен ми е много по-интересно да си комуникирам с жени. Просто защото мъжете на нашата възраст, каквото я си говорим, 99% от населението са schoolboys. Аз си като бях в училище, това много ми пречеше да имам някаква нормална комуникация с моите съученици. Защото просто аз съм дърт. Аз съм пенсионер. По душа, но това, че мъжете виждат жените като плячка, също малко ми е what the fuck. Човек, това е много... Turn off, адски turn off, човек. Са в пал мъжа, като, нали, то се усеща как мъжа комуникира, нали, с майка си, с приятелките си, въобще как се отнася към жените онлайн и то си личи, човек, колко е прогнило цялото нещо. Това идва от, според мен, от желанието всички мъже да са алфа мъжкари, защото това ни е набивано прекалено много от медии, от социални мрежи и така нататък. Просто в 21 век, ако се загледаш във всяка една реклама, в всяко едно продуктово позициониране, във всеки един персонаж, който ни се представя онлайн, мъжете са представени като един хищник и всички жени са плячка. Това не се набива и има и български подкасти, които го говорят по този начин, и международни подкасти, които
се опитват да създадат една такава представа за мъжа, което според мен е изключително грешно. Пак казвам, всеки си знае сам за себе си какво точно търси, какво иска да постигне и така нататък, но според мен преди да тръгнеш да правиш каквото и да е със живота си, да се развиваш като личност, като whatever, къвто и да искаш да ставаш, трябва да много рязко да си промениш това ти мнение, че жените са плячка, защото те са просто още един тип хора, с който ти можеш да комуникираш. Да. True. Също така, в бизнес средите също има много жени, които ако ти им тръгнеш с това отношение, те просто ще ти посочат вратата. Човек, много ясно. Аз, нали, в комуникацията си с мъже много почна да става много ясна какво, дали, какви са ми експектейшените за, нали, това общуване. И като посоча, нали, границите, казвам, нали, аз търся при, нали, контакт, приятна компания и т.н. Не търся нищо повече. Човек, те веднага са някаква предавка, не се превключва и стават такива буклуци. Аз не знам, си се... Не разбирам. Наистина не разбирам. Не можеш. Проблема е, че повечето жени също са свикнали на това отношение и очаква това нещо от мъжа. Това е... В смисъл? Жените почнаха да се възприемат като плячка. Това е много странно според мене. И мога ти разкажа една случка, която е от тази седмица всъщност, която е точно така. В смисъл, излизам с една мацка от време на време. Е така, виждаме се, излизаме в компании, пием по бира. Последния път отидахме на билят, между бяхме само двамата. Тя очакваше да я заведа в нас. Как да стане, брат? В смисъл, сори, може да съм някакъв много тъп такъв и да... Не, брат, ли, смисъл... Към възможността, ама мен това е... Не, смисъл, ако, нали, толкова си се прави някакъв контакт, смисъл, може да има уста, може да каже. Е, тя после си каза, но аз пак после си казах, не мерси. И... Лад бях шо... Мега разочарованието, което на мен пък ми направи ебати странното впечатление. Тая история малко сега съчинена звучи. Брат, смисъл, ако искаш ме вярвай, I don't fucking care. Това се случва. Разбираш ли, дори в... Добре, давам ви много конкретен пример, който можете и вие сами да направите наблюдение. Тези от вас, които ходят на училище, така, какъв процент от вашите съученички, за мъжете говоря, обсъждат с кой от класа биха тръгнали още в първи момент, в който класа ви се събере? Първи учебен ден, 8 клас. Разделяте се по групички, момчета, момичета, яки мацки, такива дето учат и такива дето не знаят какво правят с живота си, защото има и такива. Всяка една групичка момичета, и това ви го гарантирам, просто обсъжда с кой от класа би тръгнал като гадженце или там какво се случва в 8 клас, не знам, аз съм необразован. Ме, като са всичките, брат, какво ми говориш и защо си мислите, че това нещо не се случва и след като излезете от училище, след като този майндсет вече е сетнат, защото ти след 8 клас нямаш особено много време за личностно развитие и като цяло... Хормоната пръска. Хормоната пръска 24-7, докато не станеш на 28. Мене ще ме пръска цял живот, защото съм олигофрен. Толкова лошо има жена, мъж. Това не мога го разбера. Can you translate it for me, please? Какво да правят много ясно. Да, това искам да ви кажа, че автоматично вече, когато вие сте събрани момчета и момичета на едно място, вече в главите на хората започва да се оформя в процентно съотношение, кое е най-подходящ, разберете ли? Което е нормално. Не казвам, че не е нормално. Да, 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 ние не отричаме, че, нали, в първи това не трябва да се прави. В смисъл, даваме пример къде точно това се прилага. Но идеята е, че тези... Това изкривяване, аз го наричам изкривяване, защото според мен то е такова, за простото разпределение мъже, френдс, мъже, жени, секс, жени, жени, френдс. Това, което, нали, говорим за хетеросексуалните. По този начин, това разпределение в главите ни, сега кой иска да се спусне с камерата, много ни избърква за в бъдеще, защото в момента, в който вие влезете в реалния свят, който не е училище, не е и университет, нещата коренно се променят. И ти не можеш да очакваш да спиш с всяка жена, с която ти се видиш. Защото щеш, не щеш, къвто и да си. В смисъл, както и да изглеждаш, с каквото и да се занимаваш, ти ще имаш контакти с жени. Ако си мъж. И ще имаш контакти с мъже, ако си жена. Нали? Контакта с противоположния пол е неизбежен. И това несъзнание, че ние задължително трябва да направим някакъв апроуч към противоположния пол с цел секс,
е много грешен и много сбъркан.